Здравейте, приятели! Вие отново сте с Гошо от BG PS Vita и днес ще видим God of War Chains of Olympus. Тази игра всъщност е за PSP, но е съвместима с PS Vita и има много добри графики, затова реших да ви я покажа днес. Нека първо да видим опътването, което е тук. На доста езици, защото има 72 страници опътване. Всяка една PSP игра има тук отгоре опътване, където е въпросчето. И общо взето казват как са контролите, кое копче за какво е, маги, по екрана, кое какво означава. Общо взето всичко, от което имате нужда да го знаете преди да започнете да играете и по време на играта, естествено. Ако не знаете нещо какво означава, може да дойдете тук и да го видите. Така, да преминем директно към играта. Така, аз започнах нова игра преди няколко минути, така че още сме в началото. Както сами забелязвате, играта изглежда невероятно, върви много бързо и почти няма лоудинг скрин. Така, тези очи, което току-що взех, всъщност, когато събера всичките 5 и кръвта или енергията ми, която е тук, зеленото, се вдига, става повече. Има пера, има разни други работи, които могат да се съберат по време на играта, докато играете. И естествено да увеличавате метъра на това нещо. Така. Трябва да влезем в тази крепост, общо взето това е. Играта е много добра, много готина. Мен честно харесва тази God of War of Sparta. За мен са шедьоври за PSP конзолата. Надявам се да се вижда добре. Понеже свети доста слънце отвънка, а пък аз снимам с телефона ми. Може би по-нататък ще се взема ще взема някаква камера. Но не съм сигурен. Първо искам да видя как ще върви канала и след това ще видя. Ако върви добре, може да се взема и Capture Card. И директно да правя записи от PS Vita-та. Сега трябва да завъртим това и да отидем ето тук по най-бързия възможен начин, защото иначе се затваря вратата. Така, само искам първо нещо друго да ви покажа. Както всяка една PSP игра, когато задържите PlayStation бутона отдолу, този, може да влезете в скритото меню, това. И оттам да влезете в менюто за настройките на PSP игрите. От тук Bilineal Filtering, това е да направи графиките на PSP играта да изглеждат по-добре на PS Vita, на екрана на PS Vita. Второто нещо е втория аналогостик, този, да може да го използвате като което и да е от копчетата, които се намират по конзолата. Нагоре, надолу, наляво, надясно, този джойстик, тези копчета, тук е хикс, триъгълник, квадрат, Select, Start и тези отгоре, за които може да се изберете. Аз избирам LR в тази игра специално, защото по някой път трябва да ги натискам много бързо и на мен много не ми се отдава това. И го правя наляво и надясно и ми е много по-лесно. Така, другото, което много ми харесва е, че може да се назначите примерно тук или тук кой бутон искате, когато натиснете тъчскрина да ви действа. Примерно може да го направим този на надолу и малко по-напред в играта, всъщност в това видео няма да мога да ви го покажа, но когато се натисне надолу, по принцип сменяш оръжието с ръкавицата на Зевс. И от това е много по-лесно, докато играете да натиснете тук, отколкото всъщност не е много по-лесно, да?
Може да се направи. За хората, които им е по-лесно да боравят с тъчскрина, това ще е много удобно. Примерно за сега мога да го направя да е квадрат. Тоест бутона за атака. И сега ще видите, че всъщност когато натискам по екрана, атакувам. Така, да продължаваме напред. Така. Играта е доста брутална, има доста кръв, рязания и т.н. Убийства. И то по доста брутален начин, сами ще се увидите малко по-напред в видеото. Тази игра всъщност, времето на тази игра е малко преди първата God of War. Всъщност действието се развива преди първата част на God of War. Тук още Кратос не е станал бога на войната. И още мисля, че няма намерение да става такъв. И е просто като вестоносец на боговете. Те го пращат да им върши мръсната работа на земята. В случая гоним едни перси. Но това ще ви стане малко по-ясно, малко по-напред. Продължаваме. Много ми хареса как се варя врати, отваря врати и т.н. Така, в момента всъщност преследваме това чудовище, което е изпратено от едни перси. Да видим дали ще успеем до края на видеото всъщност да апгрейднем малко оръжието на Кратос. Това ще го мразя. Така. В момента играем между другото на хард, на Спартан. Така. What evil have you wrought in this city, Persian? Evil? It is not evil that I bring, Spartan. I bring the might of Persia and the sacrament of purification. As we speak, my basilisk cleanses this land so that it may embrace the glory of the Persian Empire. Olympus has sent a message, and I am here to deliver it. Then you are just a messenger. So take this message back to your little gods. It will take more than a pathetic Spartan to stop the power of the Empire. Така. Сега всъщност ще трябва да се бие с това малумник, за да мога да взема една магия. Ето тази магия трябва да взема сега. Джина от лампата.
Please, spare my life, and I will give you all that you ask. You have nothing I want, Persian. Take my kingdom, my women, my gold. I won't take your riches, but I will take your life. Както вече казах, е доста брутална игра. И да, вече взех джина от лампата. И сега ще трябва да го използвам. Той изгаря всичко наоколо. Всъщност това е доста мощно оръжие. Само че ще го използвам някъде тук, за да го видите малко по-добре. Тази игра, между другото, след големия успех на PSP, беше портната за PS3. Което говори доста добре за нея. Това е една мини игра. Сами се досещате на къде отива. Така, ще се опитам да я направя. И така, това е God of War Chain of Olympus за PSP. Доста добра игра, наистина много добра. За мен това е една от най-добрите игри за PSP. Тази, God of War Ghost of Sparta и Kingdom Hearts Birth by Sleep. Това са най-добрите игри за мен, за тази конзола. Може би и една друга, която много не съм я играл, всъщност само един път. Monster Hunter Freedom Unite. И така, това беше моето ревю за God of War Chain of Olympus за PS Vita. Надявам се да ви е харесало видеото, да сте се забавлявали, харесвайте, коментирайте и се записвайте за канала. Чао от мен! Чао!